Агрополихим АД представи на Международното селскостопанско изложение Агра 2020 своята богата продуктова гама от гранулирани и течни торове в помощ на земеделските производители. Водещата българска компания беше отличена като победител в категория торове и препарати за селското стопанство от конкурса за иновации с комбинирания тор MP1838 плюс 5 сяра и 0,3 цинк. Това е нов за българския пазар азотно-фосфорен тор, създаден за подхранване на почви, които имат запас на калий. Високото съдържание на фосфор го прави подходящ за предсеитбено торене на всички земеделски култури и особено при чувствителен дефицит на сяра и цинк. Новите предложения на компанията съдържат лесно усвоими по форма хранителни елементи, което ги прави добро решение за всяко стопанство. Казвам се Антония Иванова и съм агроном-консултант за Северо-Западна България. Това, което наблюдаваме на полетите, са добри есени посеви, има добро влагозапасяване на почвата след падналите дъждове. Препоръчваме малки торови норми до 20 кг физично вещество и балансирано торене. Като за пролетниците тази година ексклузивно имаме два нови продукта MP1838 с сяра и цинк и 2020, така добре познатото ни MP с 13% сяра и 0,3% цинков сулфат. Тези две МП-та, които ви представих току-що, са насочени и към царевицата, и към слънчогледа, но слънчогледа препоръчваме нашите 3-15 и 3-16. Те съдържат калий, който слънчогледа е много важен. Здравейте, аз съм Александър, регионален агроном консултант за Варна, Шумен и Търговище. Тази година с земеделците наблюдаваме едни много по-добри посеви в сравнение с предходната година, но не трябва да се нахвърляме на високи торови норми, тъй като градината е променлива и трябва много да се внимава. Нашите препоръки тази пролет са да разпределим правилно азотното подхранване, поне на три пъти, като с тази цел намаляваме азотните загуби. Тази година я вземем с две нови предложения за пролетната кампания, които са с съдържание на сяра и цинк, MP2020 с 13% сяра и 0,3 цинк и MP1838 с 5% сяра и 0,3 цинк. За повече информация относно тези продукти може да се свържете с мен и моите колеги от Агрополихим, които сме на разположение по всяко време. Към нашето предложение с МП с сяра и цинк може да добавим също така и нашия листен тор за маслодайни култури, който съдържа в себе си 10% бор под формата на боретаноламин. Той е добре да се приложи в фаза 4-6 лист, но също така и в фаза бутонизация, като тези условия са най-оптимални.